На 6 февруари тази година стената на язовир Иваново се къса и потапя село Бисер. 10 души загиват, а стотици остават без дом. Атанас Атанасов, без да се замисля за собствения си живот, влиза в ледените води и спасява повече от 60 души от удавяне. Няма рецепта как да действаш в такива ситуации, просто чуваш писъка на хората и виждаш как селото изчезва пред очите ти. Въпреки ужаса, би го направил отново. Не се чувстваме герои, направим това, което трябваше, за да помогнем на бедстващите хора. Трагедията промени изцяло живота на селото, но в такива моменти не мислиш за собствения си живот. Ти не си важен в този момент, а този, който има нужда от помощ.